прекалено бърза скорост. Да. И той прави козел. Че не намалява, брат, че увеличава жабките, което... Увеличава ги, защото... Няма колко батерии. Колкото повече и натежава по-високо и почва да дига по-високо. Тивам я да правя фотка. 3,98 дали за останалите? Едно кръгче ще мога да направиш. Без да се отдалечаваш много. Може би. Без да гониш Ники. Това е витане за колко капа. Ники трактор. Ники трактор. На Ники трактор. Да, по-бързо. Забави се. Дръж горе. Да, по-бързо катане.